Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте със социална мрежа. Аз съм Милена Янинска. Биляна, която издирвахме в продължение на два дни, бе открита мъртва в двор на столична църква. Биляна е майка на две деца и страда от следродилна депресия. Упреквала се за способностите си като майка, имала е мрачни мисли, потърсила е лекарска помощ и е избягала от психиатричното отделение. Нейната смърт отвори много черни кутии от тайните места в душите ни. Разплакахме се и проговорихме. Някои са се чувствали или се чувстват като Биляна. Други са близки на някое такова момиче. Или са били. Трети са лекували или не са успели да излекуват. Депресията няма свойството да минава сама, но има качеството да се крие. Може успешно да съществува зад фалшиви усмивки, преглътнати сълзи или простичкото «добре съм». След минута ще говорим за Биляна и за всички нас. Следродилната депресия – състоянието, което често бива подценявано, но крие реален риск за майката, бебето и семейството. Говорим за причините, проявите и последиците. Според изследвания, обучението под формата на игра значително увеличава ефективността на усвояване в сравнение с традиционните методи. Защо и как? Питаме експертите. Между 50 и 80% от всички майки преминават през период на следродилна тъга в първите две седмици след раждането. Следродилната депресия е сериозно заболяване, което обикновено се наблюдава до една година след раждането и за да бъде диагностицирано е необходимо симптомите да продължат повече от две седмици. В света следродилната депресия засяга между 4 и 25% от всички раждали жени. Мой гост е психиатърът доктор Георги Хранов. Добър ден! Добър ден! За България имаме ли статистика? Аз лично не знам. Имаме едно проучване, което е Епибул, но мисля, че няма конкретно за следродилната депресия данни. Има ли ясна симптоматика следродилната? Симптоматиката е ясна, поне за нас психиатрите поне е ясна. Вие даже доста добре очертахте. Там по-важните моменти са, нали, че е свързан с раждането, затова е по-остродилна. Разликата от следродилната тъга, така нареченото baby blues, е, както също го споменахте, продължителността. Симптомите продължават повече от две седмици. Те не е нещо, което възникна внезапно и изчезва внезапно. Другите симптоми са общо взето тези, които са характерни за депресията, като голямото депресивно разстройство, смисъл тъжно настроение, липса на желание за дейности, липса на удоволствени преживявания, чувство за безнадежност, безизходица, понякога мисли за самоубийство. Разликата, може би, тук е по-характерно за следродилната депресия, че повече има чувството майката, че не може да се свържи с детето си. И това, че всъщност по-трудно се справя с тия грижи, преживява ги тежко. Смята се, че възниква най-често заради хормоналните промени. Добре, а може ли да започне още по време на бременността? И можем ли да говорим за рискова група пред жени, които са по-предразположени от други да развият следродилна депресия? Не би могла да почне по време на бременността, затова се казва следродилна и затова идеята е, че сериозната промяна на хормоните с раждането, промяната на нивата на естрогена и прогестерона вода до нея, но по-често се среща при жени, които са имали преди това или фамилна анамнеза, т.е. предразположено в семейството има хора с такова заболяване, или жени, които са били ледували преди това. Не казвам само от следродилна депресия, въпреки че и от това е по-често при всяко следващо раждане, но имам предвид въобще от депресия, от тревожни разстройства, от биполярно разстройство, още преди бременността. Интересен момент е, че не може да се каже, че че бременността по някакъв начин пази или пък задължително провокира заболяване, но общо взето е по-скоро рисков фактор, отколкото да пази от психологични проблеми. Какво може да се случи, ако това състояние не бъде третирано от лекар? Ако майката не посети специалист? Как се развива живота и тези настроения, които обсъждаме?
Ми развива се, както и иначе депресията при нас. А, както казвате, в повечето случаи не е състояние, което се лекува само. Ако е истинско заболяване, не е просто някаква реакция. И тогава и диагнозата ни е друга. Примерно стресова реакция или реакция на починал някакъв близък или нещо друго. А, обикновено не отминава, с времето се задълбочава. Тоест се започва само с някаква тъга и по-неприятно чувство, докато и се стига до пълна невъзможност човек да функционира, до пълна на желание да живее, включително може да стигне до, ние ги наричаме психотични тези състояния, състояния, в които има това, което народа нарича лудост, което е истинската лудост. Промяната на съзнанието, как се дадат нещата, промяната на каква е реалността, по друг начин я възприемаш и вече там и да те убеждат и да те убеждат и вече не вярваш в тези неща. Има ли правило колко бързо се развива това състояние, за да се стигне до този най-краен момент? Не, чисто индивидуално е. Разбира се, влияе от много фактори, като средата, т.е. как живееш, колко подкрепа имаш, особено важно. Дали все пак нещо предприемаш, защото лечението, освен с медикаменти, дори с една подкрепща терапия, или ако щете с по-свързано, ако щете и с храненето, и с съня. Така че при някои условия е полезно, но общо взето точна прогноза няма, хората са индивидуални. Някой става по-бързо, при някой по-бавно. Биляна е била хоспитализирана и бяга от болницата. Това обяснете ни вие като специалист, как е възможно да се случи. Ами, аз не бих могъл да си го представя. Или поне би трябвало да може човек да си го представи. Ако човек е наистина с риск за самоубийство, нали, не по отношение на постсъдимата депресия, ако има суицидни мисли, които могат да си при други заболявания. Това се води спешно с психиатрите. Тези хора трябва да бъдат приети незабавно. Те не могат да се лекуват с психотерапия. Няма как в общия случай да и не променя състоянието. Денонощното гледане от близките. Затова се приемат поспешно с болница. Много хора се сърдат и как ги приемаме, но приема става, включително ти се взимат неща, като връзките на обувките, понякога чершафи, някакви неща, с които можеш по някакъв начин, нали, стъкла, с които можеш по някакъв начин да се нараниш, без значение дали ще се задушиш, порежеш и така нататък. Освен това, тези пациенти ги оставяме под надзор, нали, защото включително те имат правото да се къпат, да се виждат с някой. Разбира се, че там те са неприкосновени, но все пак човек ги следи на 5 минути дали са живи, какво се случва. Така че не може да представя как един човек си тръгва и доколкото разбрах от новините, тя си тръгва с документите, което е по-странното. По-лесно е да си вземеш телефона или нещо. Има ли желание да си тръгне? Да, да и не. Всъщност по закона за здравето има правото един човек да бъде задържан за принудително лечение. Това не е само за психиатрата, нищо, че стигматизира психиатрата. Това е за каквато и да е болест. Например, ако не си взимате хапчетата и от това можете да умрете. Във връзка с това обаче има и информирано съгласие. Всеки човек може по собствено желание да си избере в коя болница да се лекува. Както си давате желанието, нали, и си издавате своето съгласие, така вие можете да си го оттеглите. Когато го оттегнете, обаче също подлежи на проверка от лекаря, дали имате капацитета да го оттеглите. Т.е. дали тогава не трябва да бъде постановено вашето принудително лечение, което, разбира се, става с прокурор. Т.е. тогава вие няма да можете да се тръгнете веднага, ще трябва да изчакате съответните процедури да минат и да се реши от държавен орган, дали можете да задържа. Няма да стане само от лекаря, защото близките някой да ви принуди. Имате някаква защита, но не става съвсем по ваше желание. Казахте, че е много важна подкрепата на близките, но споменахте и стигмата в обществото. А ниската ни здравна култура, за да можем да разпознаем, че човекът у нас има нужда от лекарска помощ и срамът от това, че може би с нас трябва да се занимава психиатър, ли са в основата на това понякога ситуациите да стигат до тези крайни моменти, които са и необратими, за съжаление? Има връзка. Не знам дали според мен вече с достъпа до информация е доста улеснени по интернет всичко, така че според мен хората могат да видят дали имат заболяване и много често включително имам пациенти, които
правилно, или не са си поставили диагноза, вече като идват при мен, пият хапчета, без значение как са се добрали за тях без лекари и така нататък. Така че не е по-скоро проблема не е в информацията за заболяването и дали го имаш, а по-скоро от това, че хората са склонни после да упрекват, че си психично болен, да те изолират, да ти... По-скоро това е проблема. Тоест ти очакваш после едно много тежко негативно отношение към тебе и предпочиташ дори да го криеш и да страдаш, отколкото да отидеш да се лекуваш. Лекува ли се? Лекува се. До много голяма степен се лекува. Продължителността на лечението в една по-сериозна, в едно по-сериозно състояние, колко е горе-долу? Всичко зависи от състоянието, но в общия случай, според повечето поручвания на медикаменти, които са регистрирани, началното подобрение започва не за около 7-8 дни и не иде общо взето за 4-6 седмици, дори да е тежко състояние, защото трябва да бъде повлияно до една не лоша степен, между 25-50% от симптоматиката. Разбира се, при някой ще бъде и напълно повлияно, но общо взето, грубо казано, в едно болнично заведение, особено ако разполага с специалисти и с не кой знае колко особени медикаменти, биха могли да се справят за около 2 месеца с едно такова състояние. А може по-кратко, както казвам, може да бъде в рамките на, примерно, 15-20 дни, да бъде излекувано напълно. Не го е имало никога. За 15-20 дни все едно не го е имало никога. Тук, предполагам, говорим за ситуация, в която навременно успяват да се вземат мерки. Колкото по е напреднало състоянието, колкото по е нарекувано, т.е. последващ епизод, толкова по-трудно се лекува, толкова вече имате и промени вече в... И около вас вие имате вече промени в семейството, хората се държат по друг начин, което говорихме с близките, живота е структурен по друг начин, по-трудно става. Примерно вече сте спряли да работите, вече нямате приятели, нали? Има неща, които утъжняват тези неща. Така че да, колкото е по-в началото, толкова е по-лесно, но това не значи, че иначе не се лекува. Общо взето, ефективните заболявания са лекувани заболявания. Или поне, ако не можем да кажем, защото нали, имат генетичен елемент, и да кажем, примерно, като диабета, ако не можем да кажем, че са напълно излекувани, то тогава са чудесно контролируеми. Тоест можете да си живеете живота, макар и на медикаментозна терапия, без симптоми. Има ли и мъже, които могат да страдат от следродилна депресия? Е, нещо те раждат. Иначе сигурно могат. Депресия могат да имат до следродилна. Няма тази връзка. Повлияна от ранното бащинство. Не, разбира се, че ранното бащинство или въобще бащинството е стрес в момент, както, нали, както е майчеството за жените. Човек е неподготвен, държи си на детето, но не го имал, не знае как е. Внимава всеки, да който има деца, щупи. Знае, че това е период, в който не се спи. Да, слушаш го, диша ли, не диша ли, спи ли, някакви такива неща, които общо взето иначе смята за нормални. Но, така че това го има, но това са такива, както казах, това са други диагнози. Това са неща по-скоро свързани с стрес и с така. Т.е. това ще са някакви реакции на дезадаптации и други психологически реакции по-скоро. Отколкото депресия. Иначе като е депресия, депресия не е след родина, защото, както казах, мъжът не ражда. Няма тази хормонална връзка, която е с... Благодаря ви много за гостуването. Благодаря и аз за поканата. Веднага след рекламите продължавам. Останете с нас. Продължаваме с покана за предстоящия уикенд. Плеяда от олимпийски, световни и европейски шампионки по художествена гимнастика ще събере спортният празник Златните момичета завинаги. Специален гост ще бъде олимпийската шампионка от игрите в Париж Дария Валфоломеев. Но повече за изненадите в събитието ще ни разкрие организаторът Камелия Дунавска. Ками, предстои един страхотен спортен празник в Самоков, Златните момичета завинаги. Разкажи ни малко повече подробности за това събитие. Здравейте на вашите зрители. Това ще бъде действително един голям празник. Това ще е първото издание на международен турнир по художествена гимнастика. Името на турнира е Златните момичета завинаги.
Правиме го преди всичко с една образователна цел, защото има толкова много млади, талантливи деца, които са по спортните зали, но пък те не са запознати с историята на художествената гимнастика и всъщност какъв огромен арсенал от шампиони е произвела България. Затова в рамките и на турнира ще са ме поканили много олимпийски медалистки, световни шампиони, европейски шампиони да ни гостуват, да имат възможност всички деца и естествено и по-големи участници на турнира да се снимат с всички наши шампиони. По време на турнира ще се проведе и гала спектакъл. Ето това мисля, че е действително най-цветното в нашия празник. Дария Варфоломеев ще дойде. Това е настоящата олимпийска шампионка от Париж. За съжаление, Бубето няма да може да дойде, нашата сребърна медалистка, защото вече е поел ангажимент някъде по света. Но пък Стиляна, като европейски шампион, абсолютен световен шампион, ще вземе участие. Ева Брезелиева, световните шампиони по групова естетическа гимнастика. Смятам, че ще се получи един фантастичен празник и елита на световната художествена гимнастика ще се събере не къде де, а в Самоков. Искам да благодаря и на община Самоков, която съдейства, и на много други хора на местно ниво, които ни подадоха ръка. Така че смятам, че ще се получи действително едно впечатляващо събитие. И нека да кажем, кои дни и горе-долу каква е програмата? Турнира ще започне в петък при вечер към 17.30. Ще продължи в рамките на събота и неделя. От 9 сутринта до 9 вечерта. Доста ще е натоварено поради големия брой на участниците. Но гвоздия на програмата е в събота. В 17.30 всъщност ще проведем този гала спектакъл. Ще бъде кратък, но пък много наситен с изкрящи звезди в нашия спорт. И се надявам действително да доставим удоволствие на всички, които обичат нашия спорт. Оставаме на тема игри, но не в сферата на спорта, а в тази на образованието. Игровизацията увеличава учебната ефективност с до 89% в сравнение с традиционните методи на преподаване. Учащи, които използват игровизирани платформи, показват с 65% по-висока ангажираност. Този метод подобрява паметта и запомнянето с до 40%, като учениците могат да запомнят до 90% от наученото, когато активно участват в учебния процес чрез игри, вместо само да слушат или гледат лекции. По темата мой гост е Мария Алкалай, водещ методист-обучител в екипа на Сдружение Възможности без граници, с опит по темите права на човека, равенство и приобщаващо образование. Добър ден! Добър ден! Как точно да си представим игровизацията в учебна среда? Ами аз ще ви върна назад във времето, изподеляйки едно мое собствено преживяване. Имам много-много неприятен спомен от задачите по математика, които пълнеха басейните. И игровизирането на тези теоретични задачи през казус и нещо, което децата правят, променя ангажимента и учебния процес. Тоест не просто да си го представяш, ами да можеш да го създадеш или да участваш, да участваш в него, да имаш връзка, да има съревнователен компонент, учениците заедно да откриват решението, да. Решението да не е едно, да има различни пътища. Всеки един от тези компоненти на играта прави ученето увлекателно, запаметяването трайно и резултатите по-високи. Тоест, тук не говорим за игровизация в смисъла на дигитализация, а съвсем буквално игра, практика, действие. Точно така. Игровизацията не е свързана единствено и само с видеоигри и електронно съдържание. Игровизацията може да бъде класната стая в час по история да се превърне в ескейп стая. И учениците вместо да учат просто факти и събития, да трябва да открият ключ, да свържат части на пъзъл, да разгадаят загадка и така да запомнят името на дадена историческа личност, която обаче вече е част от това преживяване и тази игра. Или си представете също така част по чущ език, в който вместо да правиме онези диалози от типа на извинете как да стигна до пощата,
при условие, че в днешно време всичко е на мобилния телефон и никой вече не иска инструкции, учениците да седнат с едни карти и да спасят света от зомби-апокалипсис. Обаче, играйки картите, да се упражнят да говорят на този език по тема, която им е забавна, интересна, и там вече задачата ти да говориш на чужди език, да преодолееш бариерата, не стои на дневен ред, защото ти си увлечен в играта. Ангажиран си с интеракцията, искаш да кажеш, имаш история, която споделиш за, примерно, зомбитата. И вече не ти е толкова трудно да направиш това изречение на чужди език. Има ли обучение на преподаватели по игровизация, или с други думи, може ли всеки учител да пренесе този метод в класната си стая, и то във всеки час, а не еднократно? Защото вие дадохте пример с господина по история, който организира ескейп стая. Ама добре, това ще го направи в понеделник. В четвъртък какво да бъде? Има ли обучение? Да. Истината е, че не откриваме топлата вода, а дали са достатъчно и дали са достъпни, има още какво да се направи. Игровизацията не е необходимо да е във всеки един час, защото обучителният процес не е постоянна игра. Играта влиза там, където искаме да имаме трайно знание, там, където искаме да имаме ангажиране на децата, на учащите. И в този ред на мисли може да бъде постигнато, според мен, във всеки един предмет. Това не е присъщо само на историята, където ние можем с вас лесно да си представиме фараони, примерно, или някаква революция. Да, там е лесно, наистина. Да, но примерно, връщам ви обратно, например, с математиката. Наскоро един преподавател ми сподели в час по геометрия, там където се учат геометричните фигури, учениците трябва да решават задачи, да изчисляват обеми. Поставяйки се в един такъв игрови казус, в който те трябва да спасят света от нещо страшно. Да се върнем на тези зомбита преди малко. И за задача за домашно трябва да начертаят убежище, което да има геометрична форма, да му сметнат кубатурата, за да изчислят колко хора ще се скрият вътре. Превръща вече математическия казус в игра. И аз не трябва да мисля сега пирамида ли е, паралелепипед ли е, какво е, а директно си го представям, намествам хората вътре и през играта осмислям съдържанието. От името на всички родители, които ни гледат, ви питам, учебниците такива, каквито са в момента, учебната програма такава, каквато е утвърдена, позволява ли подобни провокации и експерименти? Дали в програмата го има? Не. Дали го позволява? Да. Защото така? Всичко зависи от учителя. Зависи от ръководството, зависи от процеса. Аз лично съм убедена, че игровизацията има място и тя присъства, но може би е още плаха. Тук таме са тези иноватори учители, и призива ми би бил към колегите учители да не се притесняват да разиграват, да се интересуват, да вкарват това съдържание там, където е възможно, по по-креативни и по-творчески начини, защото играта и лекотата на забавлението улекотява ученето, но също така и го прави много-много трайно. Много по-трайно. Това е, което показват данните. Защото мозъкът работи през създаването на истории. Ние също помним емоциите. Той го преживява. Точно така. И знанието е трайно тогава, когато то има някакво значение за мен, когато не е сух факт или просто задача. А задачата е свързана с решаване на конкретен казус. И често децата, включително и моите вкъщи, казват, това сега защо го уча, не ми е полезно. Когато е представено като суха материя, задаваш този въпрос съвсем резонно. Когато обаче задачата ти показва как това да приложиш на практика, и изчислението на кубатурата на геометричната фигура всъщност ти казва, че толкова хора могат да се скрият, виждаш връзката между теорията и практиката. Добре, това прави ли обучението еднакво подходящо както за най-малките, така и за студентите в университета, например? Категорично да. Ние живеем с една такава стигма, че играта е несериозна, да, забавна, но по-детски наивна. А истината е, че играта е всъщност най-първия и лесен начин, по който ние се учим. Помислете си за едно бебе, едно малко дете. То се учи през игра. И тази игра е съпътстваща целия живот и ученето през целия живот. В корпоративен план, тимбилдингите какво са? Игровизирани взаимоотношения, в които се разиграва лидерство, процес на взимане на решения. Естествено, че в университета трябва да присъства. И имаше едно изследване, което доказва, че в природата, при животните, най-добре еволюиралите видове, най-адаптивните са онези, които като малки играят най-много, и беше даден пример с котките и с мечетата. Защо? Защото когато играш, можеш да допуснеш грешка и при следващата игра да я поправиш. Тоест, играта и вариантите, в които ти можеш да минаваш по различни маршрути в различни ситуации, те прави адаптивен. Оттам и съответно еволюционно по-добре. Това ли е бъдещето на образованието, според вас?
Да, но... И колко е близо в такъв случай? Колко е близо? Ами, близо е, защото много хора работят по тази тема. В България ежегодно се събират хора, които се занимават с игровизация. Има обучения, имаме български игри, образователни игри, които влизат в различните предмети. Има колеги-преподаватели, които все още се наричат експериментатори и иноватори. Вместо да пишат учебници, създават игри. Да, категорично. Аз и моите колеги също стоиме зад няколко игри и не сме единствените, които това правят, така че бъдещето е там. Ние трябва да бъдем там, където са децата, там, където са нещата, които ги вълнуват, за да можем максимално бързо да скъсяваме дистанцията и да им предаваме това необходимо знание във вида, в който на тях им е най-близък. Има ли фестивали, срещи и събития, където могат да се видят тези неща, хора от сходни интереси, експерти да се срещнат и да обменят опит? Всяка година, в първия уикенд на ноември месец, се случва едно голямо събитие, казва се София Гейм Найт, но то не е само в София, а в цяла България. В различните години това събитие е имало и други варианти, в които се е фокусирало върху игровизация, развитие на игри, видео и електронни. Така че това според мен е първото нещо, което се сещам и което събира на едно място хората, които са фенове на игри, хората, които създават игри, учителите, обучителите, специалистите от младежкия сектор и всички, които искат да се забавляват, но и по този начин да правят света едно по-добро място. Нека си пожелаем това за всяка класна стая. Дано. И не само в училище. И не само, да. Благодаря за гостуването и за интересния разговор. Уважаеми зрители, отново ще се видим с вас утре веднага след новините в 15, когато ще проследим връзката между климатичните промени и промяната в количеството и качеството на храната, или с други думи, началото на края на ерата на изобилието. Ще видите и кого предизвиква Деси Жаблянова, нов ремейк, можем да го наречем музикален, на артисти от музикалния театър, които правят новата криворазбрана цивилизация. Приятен ден!